И здравейте, потребители на YouTube. И ще ви покажа едно нещо интересно с пик. Нали? Надявам се клипчето да ви хареса. Ето сега спомням един пик. Сигурно всички знаете, че прасето може да се язди съответно с въдичка, на която има морковче. Само да тръгне. Ари бе. Добре, това прасинци. Имат слагам седло. Ето. Виждате, че тръгна. И нали може да завиваш, като даваш мишката наляво и надясно. И сега това го разбрах наскоро. Цъкнете, нали, като дадете на меча спира. Да. И аз наскоро разбрах, че като цъкнете два пъти десния бутон на мишката, съответно сте нали, в ръката имате тази въдичка, цъкате два пъти десния бутон на мишката и вижте. Може да се управлява с меча, да стреляш и да, ето. Може да си биете, може да стреляте, нали? Само че аз сега нямам стрели, да. И ето. Виждате? Ето. Слизаме сега. Огин едно. Спалним, примерно, зомби. Не, добре. Значи, спалним един слайм. Ще покажа, че може да биете, нали? Взема малко стрелички. Правим се на гейм едно. Качваме се, вземаме това. Цъкаме два пъти. Вижте. Бум. Той ма би. Бум. Бум. И така, да. Добре, това беше от мен. Надявам се клипчето да ви е харесало, както казах. И да.